Лидерът на БСП Корнелия Нинова се опита за пореден път да избяга от темата за разцеплението в БСП и прехвърли отговорността на друг. Това се случи след въпрос на репортер на телевизия Алфа в кулоарите на парламента. Госпожо Нинова, има ли разцепление в БСП? Вижте, Красимирян, какво е казал, че трябва да си ходите. Добре, питайте го. Смятате ли, че трябва да напуснете БСП? Защото кой го казва? Красимирян, ваш партиец. Добре. Ще напуснете ли БСП? Ще си подадете ли оставката в БСП? Приватизаторът Нинова си ходи, казал Красимирян. Отивайте в съда и ги носете тези неща. Защо в съда, Красимирян, кого е казал? Той ви се партиец към него ли? Вижте декларацията на парламентарната група за Красимирян. Вие смятате ли, че трябва да си ходи Корнелия Нинова? Глупост, не ме знаете. Господин Попов, смятате ли, че трябва да си ходи Корнелия Нинова? Има ли разцепление в БСП? Госпожо Янкова, има ли разцепление в БСП? Вижте, Красимир Янков, какво е казал. Приватизаторът Нинова да си ходи. Няма разцепление. Тя изпълнява дясна политика, това твърди Красимир Янков. Няма такова нещо. БСП господин Стонев, изпълнява ли дясна политика, госпожа Нинова? Не бе, осъдете ме, за не ме вземайте за спорта. Янков, здравейте, да ви питам, има ли разцепление в БСП? Няма. И как така няма? Вижте какво е това. Приватизаторът Нинова си ходи, Красимир Янков. Казах, няма разцепление в БСП, колкото да се надявате на това нещо. Ще коментирате изявлението на Красимир Янков. Питайте го Красимир Янков, не съм говорител. Не съм говорител на Красимир Янков, така че го питайте то... него. Имаме декларация от парламентарната група вчера, единодушно приета, с която се разграничаваме от подобни коментари и идеи. Красимир Янков, ваш съпартиец. Ваш съпартиец е Красимир Янков. Не може ли да ни кажете какво мислите за него, за неговото изявление? Какво мисля? Нямам повече какво да ви кажа. Има решение на групата по това въпрос. Вярно ли това, което твърди той, че тя изповядва политиката на Иван Костов? Ако обичате да ме оставите, си свърша работата. Вие сте журналист и трябва да не пречите на работа на народните представители. Отговорих, аз не съм ви длъжен, разбирате ли? Приватизаторът Нинова трябва да си ходи. Това казва Красимир Янков. Как ще го коментирате? Не коментирам, оставете ме малко с тази риза е, дискотечна. Гледай какво. Той е ваш партиец. Еми, нямам вашите възможности да си купя като вашата. Вие все пак имате акции, предприятия и така. Бяхте ми разказвал тези неща. Може ли да ми кажете как ще коментирате това? Приватизаторът Нинова да си ходи, че изповяда дясна политика, политиката на Иван Костов. Вярно ли това нещо? Ами стига сте ме преследвали така много с тези провокации. Как ще коментирате? Как ще коментирате на Красимир Янков изказване, че Нинова аз трябва не да си да ходи? Аз да ви откажа. Аз вижте колко сте як така замъщен. Не мога да ви как откажа, трябва да си... Бе? Трябва ли да си ходи Корнелия Нинова? Има ли стига разцепление в БСП? Търсили провокации. Стига сте търсили от... Има ли разцепление в БСП? Телевизия, ако не виждате ли? Вие си мислите, че нахален и едър такъв и тряскате хората. Моля ви се. Зарков, здравейте. Искам да ви питам дали има разцепление в БСП. Не. Говоря по телефон. Как ще отговорите на да. Твърденията на Красимир Янков? Госпожа Нинова, вашият лидер не поиска. Трябва ли тя да си подаде оставката? Чакай, извини ме, че да. Господин Зарков, този номер с телефона е изтъркан вече. Да. Трябва ли госпожа Нинова да си подаде оставката? Пожелавам ви приятен ден. Кажете ми, господин Зарков, не ме пипайте така, не ми е приятно. Има ли разцепление в БСП? Ето, вижте какво е казал Красимир Янков. Приватизаторът Нинова трябва да си ходи. Не съм съгласен с Красимир Янков. Вчера го обсъдихме, няма разцепление. Ето, ваше партият, защо? Не да, ама няма. Всеки има право на мнение. Моето мнение не е такова. Има някакво разцепление тогава в БСП, защото някои са на едно мнение, други не са. Вчера... Той казва, че Корнелия Нинова води дясна политика. Вие съгласен ли сте? Вчера обсъдихме въпроса. Тя води политиката на Иван Костов. Запознайте се с позицията. Тя води политиката на Иван Костов. Може ли да освободите вратата? Разклащането в редиците на червената партия и постепенното разцепление започват да клатят леко стола на Корнелия Нинова. Дали тя ще бъде лидер на БСП в близко бъдеще, ще разберем съвсем скоро.